Здравейте, драги зрители, ние ще снимаме Minecraft Easy Homes. Старата къща, която е гледал. Предполагам, че сте я гледали, надявам се. Тази е къща, която вие ще гласувате дали да я направя. Ето и отвътре как изглежда. Не е кой знае какво особено. Тук има стълбички, качват се горе. Тук нещо като бедрум. Тераската. Ето как изглежда отпред, отстрани. Това отстрани много ляко се получи. И отзад. Така, сега да започнем с новата идея, докато не съм забравил. Така, им трябва такова дърво и обикновени дъски. Ти можеш изчезнеш ти. Така. През 2. През 2 ги слагате тия, колкото искате дълго. Така. Само да отстукам това, че ще ми пречи. Така. Може да се махни. Едно. 2. Както казах. Пак такова. Пак такова. Такова. И се пак тук почваме през 2. Да се сложа ориентировачно това. Само че тук ще ни пречи това. Така. Ми. Че ми е лагна. Надявам се при вас да не се вижда този лаг, който в момента аз виждам. Сега ще видим къде ще остане място. Тук за врати. Тук е място. И сега ги свързваме. Така, по-да видим от какво да го направим.
Beach Planks по-добре. От обработеното това дърво. Обработени дъски така. Според мен яко ще стане. С тия дъски. Що не? Добре стои. Малко объркана форма има. Но така ми дойде въкъла. Който не знае тази команда, вече я научи, таймсет 0 и става ден навънка. Надявам се да съм ви полезен с точно тази поредица за Easy Homes. Те са за, примерно, ако искате да си направите яка къща на Survival. Скоро с GoGoBG се надявам да пуснем сървър с постоянно IP. Той каза, че е намерил начин, за да може ви да влизате да играете на. А пък за снимането на другите клипове имам малък проблем с GoGoBG, за да снимаме в момента. Пък с другите за лигата също имаме малък проблем. И нещо не ми се снима сам. И който иска да се записва, ще правя турнир по билдинг на Майнкрафт. Записването става с абониране и отдолу под клипа аз. Абонирайте се, пишете отдолу аз. И готово. Ще билдвате там, примерно ще ви дам 30 минути. Да кажем. И ще билднете нещо, което на мен в момента ми щукне. На момента, което ми щукне. Всичко ще се извършва на креатив. Долу-горе 30 минути. За всяко нещо различно време ще се даде. Я? Доста як стана. Сега, вратите къде са? Проверим, че се пише с двойно О. Къща се получи случайно край това езерце. Така, и сега да издигнем постройката нагоре. Тук нарочно е през един блок, защото няма как да го направя през два. С това дърво по-яко става така. Само че нещо. Сега ще видим как стои по-добре.
Мисля, че така е по-добре. Да. Сега да видим. Добре, се е получило. И тук така може да направим. Не. Добре, де. Обикновена награда, да видим как ще. На момента си измислям къщата, затова така се получава. Да, добре стои. Поне според мен. Вие си изразете вашето мнение в коментарите. Пак с Г. Обикновен джамъл ще сложим. Няма да е кой знае какво. Само че тук ще го направим по този начин. Без джам. Niech ci zje z tej prasy. И съжалявам наистина за закъснението с поредиците, ама както казах, имаме малки проблеми и все пак е и училище. Имам някаква идея за покрив.
Нали няма да е кой знае какво покрива. Добре. Затварям. Така. О, защо за това дърво по дяволите трябва да се слага? Гад, такива глупости. Или пък няма да стане. Оф, fuck you. Малко по-сложно ще стане покрива, отколкото очаквах. Не знае, просто че нямам, затова ми пише. Така. Не, няма да го направя така. Обърках се, не? Ще се объркам просто. Както се случи току-що. Иначе пенече покрива много яко се получава. После, оф, дяволите също учупя. И тук ще сложа другото дърво сега да видим. Необработеното, да видим какво ще се получи. Пак няма да стане. Майната ти!
Важно е, че сложих навсякъде, където беше нужно. За тази шака с мене. Така мисля, че по-яко се получава. Ако искате, превъртите частта с строението на тавана. Която е брутално изнервяща. И тук ще сложим сега това дърво. Пак ако искате, изгледайте и тая част. Нито ви задължавам, нито нищо. Да, и тук така ще го направим. Радвам се за хората, които са умирали за мен, нали, благодаря на тях. За тези цели 9 абоната. Като станат към 100, ще направя giveaway на моя друг акаунт, който за момента е 3 левел, но ще го развия, за да може да го раздам на хората, които са записали, естествено, но то ще стане по-нататък. Бе, така ще го направя това така. Майна... Абе. И сега трябва да сляза долу, за да запълня всяка една... Или пък, чекай. Поне да се сложат така тия. И краищата им. Да сложим порчове. Защото нещо много тъмно. Не знам дали при нас се чуя тая музика, ама съжалявам ако се чуя от телевизора и. Няма да я обзавеждам. В следващия клип ще ви покажа как е била обзаведена. Защото вие да си измислите обзавеждане, аз не съм много нещо наречено обзавеждане.
Извинявам се за микрофона. Малко е по-чупен. Но нали за който не съм виновен аз. Сестра ме греши. Момент. Ето ме цена изкейпа. Така. Така. Най-накрая ще завършим скъпания покрив, за който хвърлихме 1000 нерви. Но се заслужава резултата. Там нещо малко по-бърка. Не фак. Защо не подавали с това нещо? Не става. О, потаках се. Така ще го направя. Сега го направя. И да ви хареса този клип. Ако ви харесва, лайк и subscribe. Не, майка ти грозна. И аз не внимавам като капя. Ама чак пак толкова. Похлопчим също от нервещата част. Съвсем ще се изнервя. Еми, да знаете, че в другия епизод най-вероятно ще обзаведа къщата, който ще ви покажа как е обзаведена. Оставям ви по Варско, за да се обзаведете, защото аз не съм много добър наистина в това обзавеждане. Сега тук където съм ги чупил тия торчове да си ги сложа. Тук в тия ъгли може да сложа по един. Да, и така става. Сега и вънка малко да сложим. И така. И това беше от мен. Така. И това беше от мен. И до